Да разберем откъде сме произлезли, как стават нещата, дали са еднакви или различни. И изложбата наистина става много хубава. Провокира в художниците нови форми. И мисля, че има голям успех в точно това. Но ще дам думата на съвета на всяко да каже, да анализира нещата. Добър вечер на всички, които са тук. Надявам се, че и всички участнички в изложбата вече се събраха, защото те са най-важните хора за тази вечер. Една наистина малко необичайна изложба, която обаче е част от една много голяма тема, която се дискутира от десетилетия, която е много директно свързана с различните движения в феминизма, макар че феминизма тук почти не е засегнат нито словесно, нито, как да кажа, теоретично в някакви такива по-сериозни аспекти. Моето първо впечатление от тази изложба е даже не толкова за нейната научност, тя е по-скоро скрита някъде отдолу, тя е по-скоро в препратките към тези неща, които художничките ни показват тази вечер, и единствения мъжки представител, който предполагам, че няма да дойде, не знам тази вечер дали ще дойде.
Темата е, разбира се, много щекотлива и интересното е това, че като че ли до ден днешен, въпреки всички големи пробиви в начина по който се говори въобще за секса, за сексуалността, като че ли още има някакъв лек свян по отношение на представянето на такива теми. Може би за тези, които повече познават историята на обекта, който е център на изложбата тази вечер, вибратора, личния вибратор, ще прозвучи банално познато, но аз изкушавам да прочета един кратък текст от една книга, който много ми допадна и който много накратко разказва историята на този инструмент. Женското сексуално удоволствие е последното нещо, което е било в умовете на мъжете лекари, които са измислили вибратора преди близо 2 века. Те са се интересували от приспособление, което да им спести умората от ръчния труд, който са използвали в лечението на тълпи от дами на 19 век, страдащи от хистерия, днес позната като сексуална фрустрация. Тук се крие едно дяволито прозрение, както за историята на сексуалните играчки, така и за културните възгледи върху женската сексуалност. Чак до 20 век европейските и американските мъже, включително лекарите, вярват, че жените не изпитват сексуално желание или удоволствие. Затова за намерения лек, мазане на гениталиите с растителна мазнина и масаж, не се е признавало, че освобождаващи от страданието ефект е оргазъм и затова той е бил наречен пароксизъм. Много благоприлично. От към началото на 19 век, асистираният от лекари пароксизъм твърдо се закрепва в Европа и Америка. Благодарение на прилагания генитален масаж, хистерията става едно от малкото успешно лекувани болесни състояния, което е довело до голям брой благодарни жени, връщащи се предано и постоянно, готови да платят за допълнителна процедура. За жалост обаче финансовата благодат за докторите се е плащала с цената на болящи ръце и сгърчени пръсти и в медицинските списания в началото на 80-те години на по-миналия век лекарите, лекуващи от хистерия, се жалват, че изчерпват физическата си издръжливост. Хроничната умора в ръцете означава проблем с дълготрайното поддържане на лечението и с постигането на желания, включително от към доходи, резултат. След различни изобретения, включително грозни, неефективни, мърляви и понякога опасни машини, през 1880 година, преди изобретяването на електрическата ютия и прахосмукачката, доктор Йозеф Мортимър Гранвил патентова електромеханичния вибратор. Вибраторите на контакт или на батерии стават хит по лесно обясними причини, докторите губят монопола върху специфичното лечение, но така или иначе приемливата социализация на уреда е била прикрита под наименованието личен масажор. И даже и днес той се рекламира под това име в някои каталози. Една реклама от 1903 година провъзгласява един популярен масажор като възхитителен компаньон и също така уверява потребителките, че ще изпитат всички удоволствия на младостта и те ще затрептят във вас. Порнофилмите от 20-те години на 20 век обаче разбулват маскировката и социалната неприемливост на изобретението прави трудно намираеми неговите продукти до 70-те години на миналия век. Почти едновременната поява на феминизма и магическата пръчка на Хитачи, най-популярния вибратор и до днес, това е с дата 99-та година, значи сигурно не е най-популярния вече, спасяват положението. Днес са достъпни десетки модели вибратори, 1/3 от зрелите американки притежават поне един вибратор и поне половината от притежателките ги използват и при секса с партньори. И като си помислим, дължим всичко това на лекарското изтощение. Разбирате, понеже вече сигурно сте огледали тази скромна по размер изложба, че тук никой не рефлектира така сериозно върху едни проблеми, които действително са били болезнени за поколения от жени и всъщност може би трябва да кажем, че вина за това има християнската култура, която е препречила правото на жените да кажат това, което те чувстват по отношение на най-интимните си преживявания в течение на векове. Защото културите, които са свързани с сексуални ритуали, с сексуални символи, са толкова древни, колкото е древно и човечеството. Така че всъщност има една черна дупка и
хората от 17, 18, 19 и 20 век трябвало да наваксат цялото това изоставане, целият този забулен разговор за това какво представлява жената, как чувства, дали тя чувства като мъжа, на жената се отрича едва ли не правото да има либидо. И въобще това става една такава срамотна и запретена тема, всъщност за много, както виждате, не десетилетия, цели векове. Така че наистина на съвременния феминизъм до голяма степен се дължи това отприщване, този свободен разговор, това желание да се разбере дали в края на краищата този тип преживявания през жените и мъжете са различни, какви са техните общи точки и всъщност какво е това тънко и специфично нещо, което сега много по-смело наричаме женско либидо. В тази изложба участват добре познати на публиката авторки. Тук обаче ще започна с името на единствения кавалер, който се е осмелил така да се каже. Това е Валентин Стефанов. И той прави една съвместна работа с Нина Ковачева. И още с тази работа, всъщност, изложбата показва своя наистина много разностранен характер, защото това е една силно политизирана препратка. Една, бих казала, в известен смисъл, може би даже не напълно политически коректна закачка с един предлаган продукт, който те са рекламирали там на стената в началото на изложбата. А оттам нататък се разгъват различните представи на участничките в изложбата. На Соня Ковачева едни, би ги нарекла, елегантни еротични етюди. Едно прекрасно видео, което е анимация по необичайните приказки на един френски бард, така наречен, Анри Гого, който пише текстове, които очевидно почиват на най-различни митологични истории, но до голяма степен почиват и на неговата собствена фантазия, така че видеото, което виждате там, е направено именно по една негова книга, текста може да бъде прочетен, той самия е много любопитен. И резултата е една изключително изящна творба, която е направена с много усет, не просто по отношение на самия текст, който седи зад нея, а въобще по отношение на формата, на всичките тези детайли, които в края на краищата сами по себе си носят това напрежение и освобождение, което в разказа за жените се много подробно разказва. Очакваме, не знам кога точно ще се случи това, един перформанс, който вече започна... Не е перформанс, просто си мезете. А просто ще си мези. Добре, значи тук имаме известна дезинформация от мас-медиите, защото очаквахме перформанс с готвене и след това ритуално изяждане на фалоси, които освен всичко друго се оказаха много дребни, доколкото видях, и малко твърди като за изяждане. Така че това в една съвсем съвременна форма, бихме казали, че се обръща назад към едни много древни ритуали, в които такива предмети са били приготвени и след това ритуално са били изяждани. В Япония до ден днешен съществуват такива фестивали, на които се приготвят сладкиши в съответните форми, освен че се приготвят и огромни модели на съответния мъжки орган, който е всъщност героя тук през цялото време и около когото, който се върти цялата тема на изложбата. Така че в тази връзка стои работата, да, именно за Япония стана дума. И в тази връзка стои работата на Русица Гецова, която много скромно се е шмугнала там в едно малко пространство. И всъщност в нейната работа се съчетават по един много деликатен начин един от най-популярните и най-обичаните от японците ритуала на цъфналите вишни, сакура. Тя е направила, дори без в началото да съзнава тази връзка, е направила една малка розова стаичка, в която фалическия символ се съчетава с цъфналите вишни по един безкрайно интересен Романтично. Начин, на който би им било любопитно да видя как японците биха реагирали. В същото време тя се представя и с още един цикъл от три много деликатно направени работи в съвсем друга посока, които могат да бъдат тълкувани най-различно. Аз бих оставила интерпретацията по-скоро на публиката, която гледа тези работи.
защото аз виждам едно, други виждат друго, Роси си е мислила трето. Във всеки случай това е една работа, която за мен е поне до известна степен загадка и нещо, което е много скрито в тази изложба и всъщност въобще не се усеща в нещата, които са направени. В край на краищата любовта, секса, привързаността, стремежа да намериш това удоволствие, свързано и с някакъв вид страдания и болка. Така че тази болка е много деликатно загатната тук. Затова казвам, това е вече въпрос на най-различни интерпретации. Работите на Еслица Попова допълват това анимирано видео, което виждате тук, с две творби, които бихме могли много условно да ги причислим към жанра на натюрморта, в който са представени съвсем очевидни фалически символи, но отново поднесени по един изключително естетичен и стънчен начин. И всъщност тя е поставила един текст, който обяснява всъщност как е възникнала идеята за тази изложба. Долу можете да видите работата на Стела Василева, много се извинявам в момента запеснах, която отново ни дава един друг поглед, който връща нещата в детството, който връща нещата, ако щете, към всичките препратки, които Фройд, които можем да намерим от Фройд по повод на детската сексуалност, но това е също представено в една такава много умилителна композиция, в която участва магарето, което е небезизвестен също така символ на особена мощ, притежател на едни атрибути забележителни. Така че отново тук имаме различни пластове, скрити подмятания, контекст, разбира се, много широк. И накрая остават две творби, които създават така или закръглят, допринасят за този многостранен характер три творби още на изложбата. Едната е тази инсталация, която е тук пред вас и която всъщност ще се развива във времето. В края на изложбата се очаква това, което е посадено тук, оплодено от тази течност, която ще почне да капе на капки. В края на изложбата да се появат първите кълнове на семената, които са посадени там. Признавам си, че едва днес научих и разбрах каква е тайнствената връзка тук с темата. Много стара и известна била представата, че когато бобовите зърна покълват, те издавали миризма на сперма. Така. Тази изложба. Ето, виждате научния характер на тази изложба. Значи всеки научава по нещо ново. Това е работата на Ния Пушкал. Една също така деликатно скрита работа в началото на изложбата е работата на Леда Старчева, която също съпровожда работата си с един малък текст, който е много прочувствен, много проникновен и който всъщност по един много деликатен и много минималистичен начин навежда на мислите за това как са свързани жените през поколенията, какво се крие в това, което жените преживяват просто с едни женски рокли, които са носени от три различни поколения жени в нейното семейство. И понеже тя засяга темата за феминизма, засяга темата за вибратора, за това скрито удоволствие, не мисля, че ако ровите между роклите, ще го намерите там. Така че тук има също едно такова много премислено, много премерено, леко дистанцирано и в същото време, както казах, много проникновено отношение към тази деликатна тема. И надявам се, че не пропускам никого. Последната работа е на Ана Покровнишка, която за съжаление тази вечер не е тук, която си е послужила с текстове, които, ако човек съди по нейната словесна добавка към това произведение, всъщност се оказват едни дефиниции на егото, които са добре познати или, така да се каже, приети научно в една от школите, които следват фройдистката школа, така наречената егопсихология. Очевидно е, че в този текст, който вие след това можете да видите, са дадени научните дефиниции на всички тези
категории, на всичките тези функции, които егото представлява, и мисля, че никога няма да е трудно да види по какъв великолепен начин тези неща се свързват с всичко, което е тук, и всъщност тази работа задава концептуалния тон на цялата изложба. Тя се явява един обединяващ момент и от нея нататък фактически вие можете да четете по различни начини всичко това, което е тук. И накрая, понеже в тази изложбена зала, може би сте забелязали, че има празни ниши. Това са нишите, в които ние се надяваме, че автори, които присъстват тук и тази вечер, които ще дойдат да посетят изложбата до времето на нейното закриване, ще почувстват своите лични вибрации, ще осмислят своето отношение към вибратора и към секса, към собственото си женско поведение, излъчване, мечти, фантазии, страдания, и полека-лека тези ниши до края на изложбата ще бъдат запълнени. Благодаря ви. Да опитат от пастата, която Елена Панайотова е приготвила, и да почерпат с розово вино. Розово вино. Рози, аз забравих твоя стол, който може да бъде опитан също така. Thank you.